Добър вечер, дами и господа. Аз съм Валентин Касалов, а вие сте с предаването Паралакси, най-българската телевизия. Телевизия СКАТ. Започваме тази вечер. Искам да ви задам един въпрос. Знаете ли коя е най-мръсната дума, която в последно време стана най-мръсната дума в последно време? Това е думата концесия. Думата концесия, защото тази дума всъщност звучи като изстрел. Звучи като разстрел. Разстрел на природата, разстрел на онова, което България притежава и което си отива безвъзвратно. А още по-мръсната дума, която пък е залепена за нея, е думата герб. Герб и концесия. И двете звучат като присъда за България. Не, че предишните правителства, тройни коалиции, измислени царе не бяха по-мръсни, но сега в момента се унищожава и последното, което е останало. Последното, което е останало от природата, от нашите подземни богатства, от паметниците ни на културата, всичко просто се унищожава. Така че, кажеш ли герб, веднага се сещаш за концесия. А герб и концесия означава гробове. Означава смърт. Смърт за България. Ето, това е темата, по която ще говорим тази вечер. И защо се налага? Защото тази вечер ще ви покажем поредното безобразие. Всъщност безобразие е тази дума, която не отразява същността на нещата. Защото тук възмущението вече стига крайни граници. Защото отново говорим за разруха. Защото отново говорим за унищожение. И кое е това унищожение? Това унищожение е, че в момента унищожават един уникален плаж. Това е Бургаския черен плаж. Не напразно наблягам на думата черен, защото в световен план подобни плажове са 10, 12, някъде там, които се водят като изключително природни забележителности и са под прякото наблюдение на държавата. Такива плажове се образуват много трудно и те са на много специфични места. Там, където природата си е играла да ги образува, всъщност преди милиони години, там най-вероятно е имало вулкани. Тези плажове са на места, където или има действащ вулкан, или където преди това е имало действащ вулкан и вече не съществува. Такъв е и Бургаския плаж. Впрочем, нека искам да погледнете за какво иде реч. Само, колеги, хвърлете, т.е. пуснете няколко кадъра, защото концесионера на плажа, явно не усещайки, не разбирайки, а и не само това, имайки защитата на община и държава, т.е. на партийните централи, той превърна Бургаския плаж в ивицата Газа. Всъщност ивицата Газа също е меко понятие. Превърна го в лунна долина. Ето, това е Бургаския плаж. Какво толкова ще кажете вие? Един булдозер, който разорава плажа. Само, че не е така. Не е така. Какво имам предвид? Ако трябва да започнем от начало, за да ви изясня уникалността на този плаж, то трябва да се върнем 65 милиона години назад. Колеги, дайте сателитната карта на Бургаския залив. Така, връщаме се 65 милиона години назад. Тогава, когато са измирали динозаврите, тогава, когато ето тук, това очертаното, всъщност е било вулкан. Вулкан, който поради изчерпване на магмата изведнъж се срутва и образува този Бургаски залив. Тогава измират и динозаврите, както ви казахме, и така процеса на еволюцията малко по-късно
това се превръща в езеро, а едва 8, според специалисти, 8 хиляди години по-назад, вече при големия потоп, когато се разделят Босфора и Дарданелите, Черно море се оформя като в сегашното си състояние. Но, да се върнем сега. И така, защо е уникален Бургаския плаж? Защото тези черни плажове, както вече ви казах, тези черни плажове се намират на места, където или има действащ вулкан, или някога е имало вулкан. И морето, биейки някъде тези вулканични останали скали, всъщност този черен пясък не е нищо друго, освен железен оксид или магнетит, двужелезен триоксид, който засипва бавно и полека в продължение на десетки години засипва плажа. Нека да покажем, обаче в тази връзка, нека да покажем всъщност плажовете, тези, които се постарахме да извадим. Има прекрасни плажови, примерно в Хаити. Има такива плажови, където, да, това е в Хавай. Ето го, черен плаж. Тук, включително, е забранено изнасянето на песачинка от този бряг. Камо ли да се строи и да се слагат заведения. Можем да покажем и други снимки, колеги. Така, това е Сент Бич, Мауи. Част от този плаж също е такъв, или този бряг, но тук от това, което прочетах, има много силни течения и не става за къпане, т.е. изключително опасно. Ето го следващия плаж. Прекрасни места. Така. Блек Сент Бич, Калифорния. Тук също трудно става за къпане, но пък плажа е нещо разкошно. Вярно, голяма, дълга плажна ивица. И така, тези природни забележителности, това природно богатство, всъщност отделните държави го пазят като зениците на очите си, на окото си. Какво обаче става в Бургас? Един прекрасен черен плаж просто беше унищожен. Унищожен от един концесионер, който е решил, че е по-велик и по-голям от природата. Покажете отново, колеги, и да направим едно сравнение с Бургаския плаж и останалите плажове, които ви показвам. Така. Ето го. Трактора, който всъщност размесва нормалния пясък с черния железен оксид и двужелезен триоксид или магнетит, който пък от своя страна, още от векове, тук са идвали лекува купища заболявания, но след малко за тях. Ето вижте в какво се е превърнал Бургаския плаж. Тъжна, страшна и ужасна картинка. Вижте. Това са сякаш рубежи, танкови окопи, които ще се спасяваме от дебаркирането, може би, на извънземни на Бургаския плаж. В това се превърна Бургаския плаж. Така. Сега, нека чуем обаче едно интервю с доктор Весела Петкова. Какво губим в момента? В какво превърнаха тази уникална забележителност? Колеги, дайте втори материал. Лечебният пясък, черният лечебен пясък в Бургас има изключителните си качества благодарение на съдържанието на магнетит, което е трижелезен четириокис. В света има не повече от 10 плажа с подобен пясък, с изключително лечебни свойства заради повишения му тополумен преди всичко. Искате да кажете, че в Бургаския плаж е уникален, защото в света са 10 такива плажа? Доколкото аз знам, по света няма много такива плажове, аз знам за 10. И един от тях е Бургаския плаж. Този магнетит всъщност се съдържа в един слой, който е дълбоко под земята, и този слой чрез отмиване от водата отромва частици, които във времето бавно се натрупват в обикновения бял пясък и повишават неговия топлообмен. А лечебните качества на пясъка, използван още
от древни времена за лечение на редица болести се дължат преди всичко на неговия топлообмен, защото е известно, че той много бързо поглъща топлина, а трудно и равномерно я отдява включително и на човешкото тяло. Това се използва за лечение на много заболявания, някои от тях неврологични, като радикулити, невралгии, бъбречни заболявания, гинекологични заболявания, включително безплодие, се лекуват, артрози, артрити, разбира се лекуват с пясък. Има много спа центрове, които използват такъв пясък с лечебна цел. Но ние го имаме в естествени условия на нашия бургаски плаж. Искате да кажете, че всъщност целият бургаски плаж може да бъде наречен един природен, уникален спа център? Би могло, разбира се. Терапията с пясък има специално име, нарича се псалмотерапия, а пък терапията на море изобщо се нарича талосотерапия. Така че ние сме в един уникален географски район, който има уникалните възможности за лечение на редица заболявания без медикаменти. Добре, какво ще загуби Бургас, ако този черен пясък в един момент просто изчезне? Или така се обърка с белия пясък, че неговото количество стане твърде малко? Да не забравяме, че частиците са много тежки, оттам нататък те ще паднат някъде в много долните слоеве. Какво ще загуби Бургас? Надявам се да не загуби нищо, да не се случи нищо, което да ни лиши от тази уникална възможност да ползваме черния пясък за лечение. Надявам се обаче Бургас да запази даденостите си, от които се ползват толкова много граждани на Бургас и негови гости. Наистина. Така. С две думи, ако кажем, екзекуция на бургаския плаж. Няма вече спа център, т.е. природен спа център, няма лечение, няма нищо. Тези, които искат да ползват черния бургаски пясък, трябва да ходят някъде много надалеч, извън охраняваната ивица. Така. Искам сега да ви представя тук до мен общественик и еколог Манук Манукян. Добър вечер, господин Манукян. Здрасти. Така. Искам да чуя всъщност вашия коментар. Какво се случва тук? Това не може да се коментира. Аз съм бясен просто. Какъв коментар? Просто такова чудо не съм си мислял, че някой глупак може да си позволи да направи. Значи този плаж, северния, е уникален и той е на много късо разстояние. Те са посегнали точно на това място, където е черния пясък. Там на 2-3 мили има руди следствие вулкана или не знам какво, железни, от който той пясък стотици години е излизал на брега. Те в момента го объркаха като дроб чорба и какво, като го върнат после или морето, като го вземе, кога ще изкара пак железния пясък вънка. Просто плажа за мен е загубен. Да не говорим, че отзад е езерото, в което е лугата, черната кал и там има някакви тъпи идеи да се строят някакви комплекси. Въобще посегнаха на най-хубавите неща на Бургас. Най-уникалните и просто тези хора... Не знам, какво трябва да ги направим. Така, нека всъщност да обясним какво прави морето. Морето, уважаеми зрители, при силно вълнение изхвърля този железен оксид. И защото при прилива вълната е много по-силна, тези частици са много тежки, а при отливането, от предърпането на вълната, те просто остават и покриват. Така. И вследствие на десетките, стотици години, там има един слой, който е 20-30 см, който е малко повече, който е от този черен магнетит. Сега булдозера сваля някъде 60-70 до метър. Метър някъде аз забелязах. Значи той не само, че го е свалил, но той го е размесал. Той го е изсуркал като дюни, като планини, които просто безумие вървиш по алеята на булеварда и не се вижда морето. Това какво е? Значи това е поне 20 метра висока планина от пясък. Всичко това е смесено. Те дори и да го върнат, ако не го вземе морето, защото има и такъв вариант, при една по-силна провеза,
провезата е североизточния вятър, руския, може да дръпне голяма част от него обратно в морето. И трябва да минат години, за да може обратно да се върне пак това нещо навън. Така, аз сега обаче искам да пусна и един друг еколог. Това е Петко Ковачев. Той е еколог. Колеги, дайте третото интервю. По принцип, за да се правят такива диги, доколкото разбирам, те са доста високи, над 2 метра или може би 3, той трябва да има разрешение за строителни дейности и това е първото, което трябва да се провери, дали е получил по линия на строителното министерство такова разрешение, но практиката показва от други места също, че повечето концесионери, които дигат такива диги, не получават, т.е. изобщо не са си направили труда да искат такива разрешителни. Доколкото става въпрос все пак за дейности върху плажната ивица, която така или иначе от една страна е изключително държавна собственост, от друга страна знаем колко чувствителни територии може да има дюни и така нататък. Трябва да се провери всъщност и това дали става въпрос за пясък, който е добит от така съвсем незащитени територии, да речем, или със сигурност това не трябва да е дюни, особено дюни с растителност. И ако има такъв случай да са засегнати дюни, това спешно трябва да се реагира. Но, за съжаление, знаем практиката и на районната инспекция по околна среда и води Бургас, колко често се затваря очите, така че просто трябва да се реагира спешно, очевидно, тези въпроси да намерят отговор. Самия факт, че с машини директно се изтиква пясъка от морето, предполага някакво нарушение, най-малкото на дънната флора и фауна, но това отново е въпрос, който трябва да се произнесе районната инспекция и докато такова произнасяне няма, те би трябвало да не предприемат никакви действия. А доколкото разбирам, всъщност въпросът е комплексен, защото освен, тъй като става въпрос на северния плаж, очевидно става въпрос и за незаконно строителство в района, което трябва да бъде също проверено. За нас винаги е стоял този въпрос, че където има екологично престъпление или проблем, много често има и друг някакъв икономически проблем. За съжаление, доколкото природният ресурс в България, било той инертен материал, плаж, каквото и да е гора, дървесина, е с много ниска стойност и цена, очевидно е, че концесионерите ще имат тази свобода да действат, защото и глобите съответно са прекалено ниски за тях. Така, ако се окаже, че всъщност въпросният концесионер на Бургаския плаж няма никакви разрешения, то от тук нататък каква санкция следва? Следва ли да бъде отнето правото му правото на концесия върху Бургаския плаж? Заради това, което е вършил в момента. Първо, трябва да се види какво е унищожил и да понесе съответните санкции, ако има нарушени природни обитания. Това е по линия на защита на околната среда, разбира се. Що се отнася до строителните разрешения, първо отново трябва да плати санкция за това, че ако няма такива разрешения строи. И второ, всичко това трябва да бъде разрушено. А що се отнася до концесията, дали тя да бъде развалена или не, вероятно трябва да се мине не само в този случай на директно разваляне на концесии, за да има някакъв възпитателен ефект и върху останалите концесионери, така че мисля, че това е нещо, което вече българските власти трябва да прилагат. За съжаление обаче аз не съм оптимист, че и сегашното правителство ще си разваля рахатлъка с концесионерите, защото от друга страна концесионерите очевидно имат и функцията да пълнят партийни каси. Така. Няколко неща станаха ясно до този момент, всъщност нека да ги кажем. Концесионерите пълнят партийни каси, освен това се държат като врагове на чужда територия или то дори бащиния, ако им беше, нямаше така да се държат. И всъщност аз и затова съм кръстал темата, че концесиите
И специално на ГЕРБ това са смъртните присъди за България. Тук специално този плаж. Какво още се унищожи? Петко го каза, беше абсолютно прав. Значи, това не е мъртва земя, е мъртъв пясък. Там има микрофлора, има микрофауна. Има една уникална бяла пясъчна мида, която има само край нашото крайбрежие. При този бъркоч, като се прави, какво става с тези организми и с растителността? Като се върне обратно, е ли остават те живи или не? Кой гарантира, че тези дребни там насекоми и животинки и водорасли, и мидички ще се възстановят? Значи аз с две думи мога да кажа, на времето работих в общинско предприятие културен отдих и украс, така се казваше, което стопанин се свърши освен всичките други работи, културни и така да не говорим, и плажовите. Бяхме стотина човека в предприятието, занимавахме с целия Бургас. Сутрин трактора изораваше с едни такива брани 10 на сантиметра от пясъка. След него минаваше една машина, която беше като сиялка такава, правена беше от нас на предприятието, събираше фасови, клечки, буклуци, камъни, стотинки, всичко. Циганките вървяха, събираха стотинките и след това се валираше. И сутрин първите летовници, които отиваха на плажа, се оставаха стъпките по един абсолютно гладък и чист плаж. Това в момента нищо не се прави. Това е хайдушко отношение към плажа. Ама това са хора, които нямат отношение към морето, към плажа и към Бургас. Виждаме ги навсякъде, не само на плажа, и на операта, и на... Ще стигнем до там. И на други места. Просто те унищожават бавно Бургас. Бургаския плаж беше и място за обитаване на различни птици всъщност. Да. Сега вече ги няма. Вия Понтика, отзад е езерото. А то е също много уникално. Лебеди имаше. Лебеди, там е лугата, там е черната кал. Хората се мажеха с кал и излизаха на черния пясък да се там до изкъпят, да се долекуват. Уникално лечение, да. Какво стана сега? Пясъка го няма. А да не говорим, че езерото ще се замине, защото там, доколкото разбрах, се строи някакъв комплекс. А най-големият проблем, значи, ако имаше някакви пари за усвояване, трябваше да направят канализацията на тези заведения по плажа. На времето имаше малко капанчета, когато аз бях в това предприятие. Имаше огромни шахти, фекални такива. Всяка сутрин минаваше фекалката, събираше всичко, нищо не влизаше в морето. Сега всичките тези заведения, всичко се вкарва в морето. Да, ще говорим и след малко и за заведенията, но преди това нека да чуем една анкета какво мислят бургазли. Колеги, първи материал. Сега не знам кой го прави и защо го прави, но не е красиво. Сега ние идваме всеки ден тук и това, което виждаме, не ни харесва. Точно целта каква е, не сме много ориентирани, но аз лично смятам, че това е да може морето да върне още пясък навън, защото миналата година морето взе много от пясък навън. И с тази цел се прави, но за мен лично е безмислено това, което го правят, защото морето взема, морето дава. Всичко друго е вятърничева работа. Защо става, не знам. Как ще ни хареса? Те е много грозно. Отвратително даже. И най-малкото трябваше по някакъв начин да съобщат на обществеността, че те кой ще го изнасят ли този пясък, кой ще го правят. Те изведнъж почнаха да събират пясъка. Аз от 50 години съм в Бургас, такова нещо не бях видяла. Няма закони, няма... Не се вижда морето. Не е красиво. Това е пространството, в което живеем. Възмущаваме се всички. И кой е този? Възмутени сме всички. Разхождаме се и се питаме, кой разрешава? Аз ви казах, аз живея до пропан гъста, тук ни изразнаха децата, тук непрекъснато сме заедно. На плажа си идвам. А който е дошъл тук, няма да види нищо, защото так му говорим с моята близка тук. Никой не казва каква е целта на това занаятие. Имало снимки в някакъв вестник, се ми каза, обаче нищо повече. Кажете на хората, че ще стане по-хубаво или ще стане по-лошо, или какъв е замисъла на това нещо, или какво смятате да направите. Аз не виждам да се дражи този пясък от това и да се трупа тук. Каква е целта на занаятието? Това е. Българина ще измисли нещо. Така. Всъщност това, което се случва, ми напомня само преди известно време, съвсем наскоро, един друг скандал в Несебър. С една друга концесия. Това беше тук
концесията или материала Цецо и Комецо, кума на Цветан Цветанов, Тодор Бойджиев, който пък унищожи дюните. Колеги, ако имаме кадри, само да припомним. Слег Груп. Фирма Слег Груп. Фирмата на Тодор Бойджиев. Човека, който продаде два апартамента на Цветан Цветанов. Така. Това е Несебър. Дайте само, че Несебър, когато булдозерите вървят и го разкопават. Имаме ли го? Дюните Несебър. Его. То няма дюни. Няма дюни. Ето го. Един и същия почерка навсякъде. Дали концесионера ще се казва Тодор Бойджиев и фирма Слег Груп, или ще се казва Атанас Атанасов и фирма Бургас Бич, няма никакво значение. Важното е, че всичко това става с съдействието на ГЕРБ. ГЕРБ, който се превърна в гробокопача на България. Дещо хубаво, което имаше все още природна даденост, те го унищожиха. Те го съсипаха. Аз слушах една тъпа фитка, която каза, че дюните могат да се възстановят по повод къртенето на Бакаджика скалите, може да се натрупат с пясък и да станат дюни. Тя в част ли е, че това с стотици години е създавано, че там има див пелин, има пясъчна лилия, има растителност, която държи тази дюна. Тя не е в една купчина пясък, така да се седи на пясък. Обаче безумни. Това нещо не може да се възстанови. То е правилно хиляди години. Колкото ще се възстанови Бургаския плаж. Бургаския плаж същата работа. И да го върнат, вече няма да е също. Така, оказва се, че всъщност, уважаеми зрители, ние се опитахме да намерим концесионния договор. Концесионният договор се оказа една от скритите тайни. И не можахме, т.е. продължаваме да го търсим, ние ще го извадим, но в рамките, в малкото време, което разполагахме, концесионният договор беше една от тайните. Възоснова на какво и как са започнали това ужасно действие, т.е. унищожаването на Бургаския плаж, след малко ще чуем и концесионера. Така, колеги, нека дайте ми пети материал и малко по-късно ще пуснем и юриста. Дайте концесионера пети материал. Там наш екип го чака доста дълго време. Концесионера през тези дни имаше навика да се крие. Успяхме да го намерим. Дайте пети материал. Господин Атанасов, само да ви попитаме нещо. Така и не стана ясно. Имате ли строително разрешение за това, което се случва на плажа? Господин Атанасов, кой ви даде разрешителното? Господин Атанасов, момент само. Имате ли строително разрешение за това, което се случи на плажа? Откъде имате разрешение да е това разораване отвън? Какво? Имате ли строително разрешение за това, което тук се е случило на плажа? Не е необходимо, госпожо. Ако сте наясно, въобще не е необходимо това нещо да се случи. Не ми трябва разрешение. Аз съм концесионер и съм собственик на плажа в момента. Това, че сте концесионер, не ви дава правото да правите това? Дава ми право напълно. Нотариален акт имате за плажа? Не, нямам. Имам договор с държавата, който трябва. Аз съм гостопанисвам и... А от ден не сега разрешение имате ли за това, което се случи? Не ми е необходимо. Прочетете го хубаво закона и вижте, не ми е необходимо. И сте сигурен в това? 100% съм сигурен. Не ми е необходимо. Вие пуснахте жалба в басейнова дирекция. Не ми е необходимо. Добре, защо го правите това нещо? По този начин пясъка... Снимаш ли хубаво? Да, снимам. Така. По този начин пясъка се обръща. Нали? По този начин пясъка става по-пухкав, по-хубав. По този начин пясъка се обръща. Нали? По този начин пясък става по-пухкав, по-хубав. Първо се пречиства, отидете където точно багера и вижте, че пясъка, който е вътре, целият мътен и мирише на тиня, от толкова години не е пипан този пясък. Това е практика навсякъде се прави. А не нарушавате ли така екоравновесието, господин Атанасов? Не го нарушавам, на 100% не го нарушавам. Не го нарушавам. По никакъв начин. Това защо не се е случило други години? Защо сега чак го направи? Защото никой не е дал пари до сега за тази... Колко ви струва това нещо и не е ли една голяма пералня за пари? Не е пералня за пари.
имам си законни пари, доказани с доходи и така нататък. Има си органи, които... Как да го обясня? Има си хора... Познете ни го. Имам си договор с държавата, аз лично трябва да се грижа за плажа. Лично вие трябва да се грижите. Аз лично се грижа за плажа и го заявявам лично, аз нося цялата отговорност за всичко. Общината няма нищо общо, лично аз нося отговорност. Ако има нещо, има си органи, които ще кажат дали аз съм виновен или не съм виновен. Добре, като се грижите за плажа, защо допускате по този начин вашето заведение така да навлиза да бъде разпространено на морския бряг? Заведението си е законно с необходимите квадрати, точните квадрати, а не както казвате вие, че ще е 15 квадрата. Има си точни квадрати и всичко и така нататък. Така. Сега искам да чуя този коментар. Пясъка се разпухва, всяка става въпрос за вълна. Аз не можа да разбера. Тесто може би. Да. Не стане по-пухкав пясък. Може ли такъв глупак да бъде и така елементарно да мисли? Нека не го обиждаме. Айде да не е глупав, айде малко умен. Но това просто безумие. Да разрохва пясъка и да го прави по-пухкав, като го размества. Това е момче явно от Сикията някъде, той не е бургазлия, няма нищо общо с морето и няма отношение към морето, защото един човек, който е морски, по никакъв начин не може да разсъждава по този начин. Това са глупости, безумни неща. Той сякаш е благодетел тук на бургазли и върши някакво страшно чудо. Ама искам да чуеш, искам да изкоментираш факта, че той казва, аз съм собственик, ще прави каквото си иска. Какво значи собственик? Той не е собственик, той е концесионер само. Ма как на този плаж? Дядо ми е ходил, баща ми, аз и сина ми. Какъв си ти, че се правиш на собственик на този плаж? Просто това е безочие абсолютно. Думи нямам. Така наглост... Откъде идва обаче това безочие? Защото то не е от вчера. Някой стои зад гърба му, вероятно. Те са момченца. Не помним един друг концесионер, Ваклин Стоиновски, беше същия, макар че той беше повече въздухар. С неговите небостъргачи, подземни гаражи, летящи чини, не знам си какво още, но този просто е безочлив и нахален, явно някой стои зад гърба му. Той не може да бъде толкова самонадеян, ако някой не го подкрепи. И това е от управляващи, вероятно, някой. Понеже говорим за заведение, колеги, имаме ли кадри за да покажем застроения плаж? Нека да го покажем и отново да върнем снимките на онези уникални плажове с черен пясък, които са по света. Както казахме, те не са повече от 10-12, някъде там са. Ако имаме, нека да го покажем. Така. Сега това са кадрите. Ето виждате ги там заведенията. А нямаме ли други кадри, колеги? 17-то покритие при застрояването. Да. Тая е в Хаваите плажа. Тук да виждате заведение. Ако имаме кадри на Санторини, един прекрасен гръцки остров, който впрочем също е с черен пясък. Не знам имаме ли Санторини. Ето. И хората се е пълни по брега. Така. Вижте за какво иде реч. Вижте Санторини. Там няма заведение на плажа. Заведенията са някъде по-навътре. След улицата. Вижте тук Бургас. Вижте заведенията. Вижте там дъното, това огромно чудо е всъщност заведението на концесионера, което е абсолютно незаконно. Въпросът е, че до този момент нито община, нито областна управа просто не взима мерки. Защо ли? Ами защото и общината, и областната управа са всъщност творения на ГЕРБ в момента. Управляват се от ГЕРБ. Така, какво обаче казват юристите по въпроса? Дайте четвърти материал, колеги.
Това, което се случва на плажа, е безспорно будещо тревога, и тъй като ние имаме основателно съмнение, че извършваните строителни дейности там по разораване на пясъчната ивица се извършват без необходимите разрешения за строеж, съгласувани от компетентните органи, сме подали сигнали съответно до Държавната дирекция за национален строителен контрол, до Община Бургас отдел контрол върху строителството и до районна прокуратура. Като същността на тези сигнали е, че по този начин не само се ограничава достъпа до плажа на гражданите и гостите на града, които използват морската градина и крайбрежната алея за разходка, т.е. няма само някакво чисто естетическо нарушаване на техният отдих, но става въпрос и за едно основателно съмнение за извършване на законно нарушение от страна на концесионера, именно чрез извършването на дейности, за които няма необходимите строителни книжа и документи. Освен това, знаем, че на практика през зимата морето и крайбрежните влажни зони се явяват традиционни биосферни ареали на множество водоплаващи птици. Няма да давам пример с лебедите, които често използват през студените зимни месеци морските води. Унищожава се много специфична и характерна растителност, която имаме на Бургаският северен плаж, и едно от най-големите, бих казал, нарушения и една от най-големите загуби на практика е унищожаването на уникалният черен пясък, за който разбрах, че на практика в света има само 10 плажа с такъв пясък, получаващ се от железен оксид. С това разораване, това богатство и уникалност на плажа ще бъде загубено безвъзвратно. Затова и подадахме сигнали до тези институции да бъде извършена проверка и ако има установени закононарушения, да бъдат санкционирани виновните лица. Така. Според теб, какво може да се очаква от тази проверка? Видя колко институции, значи прокуратура, РДНСК, Община Бургас, областна управа. Кой управлява Риокос, нищо не очаквам. Просто ще бъде поредния кърфишек, ще замажат. Ама има други институции. Говорим за прокуратура, говорим за община, говорим за областна управа. Нищо да се е получило. По другите, по Иракли, по Несебър. Какво? Общи приказки, говори се нещо там, също и ще бъде това. И какво и да го накажа, той да му вземат концесията, плажа, така, той трябва да влезе в затвора според мен. И то за много време трябва да влезе. Защото тук унищожава нещо, което безвъзвратно се заминава, то не може да се възстанови така. Или да го карат да събира песечинка по песечинка, да го върне плажа. То няма му стигне още 1000 живота. Еми си фане всичките мутри там с него, и сервиторите, и барманите му, и събират черния песък. С магнит става. Аз съм пробвал. Там като мини с магнит, той целият се натрупва с желязо. Така, аз не знам обаче защо екоорганизациите тук не се намесиха. Къде са тези екоорганизации? Няма ги общо взето. Защо? Може би късно разбраха ли, изведнъж стана всичкото, не знам, но аз специално не видях някоя организация да вземе отношение. Макар че аз съм част от тях, ама... Боже, какво ти кажа? Лошо, много лошо. Всъщност, когато говорим за отношение, нека да припомним и нещо друго. Пак да се върнем в Несебър. Колеги, дайте 20-то покритие, басейнчето на Емил Димитров, което пък е абсолютно незаконно. Ама те може и този пясък да се вземат за частните плажове. Аз оная вечер това си мислех. Нощно време, ако отиде на самосвал... Възможно е. И това предполагаш, че е възможно. Кой ще разбере? Ще натоваря с багера малко пясък, си го закара на частния плаж, ще сложи черен пясък там. Да, така. Ето го, това е басейна, хотела на Емил Димитров. Близкото приятелче и другарче на Бойко Борисов.
Този басейн е извън територията, смисъл на хотела, защото всъщност той се намира на едни 2 декара и половина. Преди една седмица ви го обяснихме тук, само ви го припомням, уважаеми зрители, с колегата Асен Йорданов. Той всъщност извади това на бял свят. Тези 2 декара и половина в момента са държавна собственост, Държавен горски фонд. Той дори не е почнал процедура по преотреждане, но все още всъщност не е собственост на Емил Димитров. Но негови са думите. Държавата е наша, горите са наши, ще правим каквото си искаме. Емил Димитров, наречен Фаса, Ротманса или каквото там както му са прякорите. Та същия този Емил Димитров е решил, просто заграбил една държавна земя и се е построил басейн, защото е сигурен, че тази земя утре той ще я купи. Това е. Това става по време на управлението на Борисов, това става по време на управлението на Цветан Цветанов. И пак да припомним, че всъщност безобразието в Несебър с съсипаните дюни е плод на пак роднинско-приятелските връзки на сегашните управляващи. Защото Сле Груп, тази, която купува 29 декара и унищожиха дюните в Несебър, не е друг, а Тодор Бойджиев. Той е кума на Цветан Цветанов. Близък, съратник, приятел и естествено възползваш се от високото положение, което заема Цветан Цветанов. Добре, до кога ще продължават, питам аз, да се чувстват тези недосегаеми и ненаказани? Докато ги избираме, просто този народ трябва да се помисли. Той ги избра тези, да се ги чука на главата. Ма той си има всички страдаме. Всички обаче реагираха първосигнално. Защото излезе един Батман, всичките много го харесват, Будаде, по-точно. И какво? И се го чукат на главата сега се оказа, всъщност, това ние отдавна го знаем, го показахме, че той е един откровен престъпник. Мафиот. И това се го знаехме с теб кои години още. Той беше с Емил Реква, с Пашата, с Масри, фалшивите цигари. Лично аз съм събирал в морето, аз съм го казал това. Една вечер на паламудено време някакви катери сгащаха един кораб и фърляха кашони цигари Малборо в морето. На Ропотама на усето. Рибарите в Созопол пушиха един месец Малборо от това. Стана нещо. Там нещо не се разбраха ли какво и изфърляха цигарите в морето. Така. Да отидем обаче пак на Атанас Атанасов с продължаващото интервю. Просто сме го накъсали на части. Дайте следващия материал с Атанасов, колеги. Ще има дело, ще съм завел дело срещу вас. Сигурен ще на заповед има да идвате до мен. Знаете ли го това нещо? Нямаме такова. Имате. Уведомление, че имаме ограничение. Какво? Нямаме право да идваме при вас. Да, с мен, да. Скарал съм го. Това от кога? Искам да я видя тази заповед. Може ли да ми я покажете? Може ли да я видим? Ще получите. Значи нямаме право да ви доближаваме. Да. Това от кога е? Пуснал съм документи, предполагам, че ги получите или в понеделник, или във вторник. Няма. Защо? Страхувате се от нас ли нещо? Или притеснявате се нещо? Много се радвам, че Дигни камера. Ти искаш ли още да такова? Чакай, спокойно, нали? Нямаме право да те доближаваме. Да не се с тази камера. Виж, говорите. Радвам се, че ми правите реклама. Скат. Благодарение на Скат популяризирате Бургаския плаж. Радвам се, че сте тук. Радвам се, че постоянно излъчвате плажа, колко е хубав, колко е приветлив. Сега с това защо не е приветлив? Прекрасен. С тия нарушения. Прекрасен и го доказахме. Нямате разрешение за това нещо. Нямате разрешение. Добре, покажете ни ги. Ма не е необходимо. Договора ми е разрешение. Остатъчно да сме договора. Договора ви не е нотариален акт, за да правите каквото си искате на плажа, господин Атанас. Не. Плажа си има договор. Аз съм дължен да го поддържам. Както съм дължен миналата година. Имате ли разрешение? Разрешение за да се случва това? Имам разрешение договора. Явно вие не сте компетентен човек. Попитайте, пуснете до МРБ, искане, пуснете до областна права, те ще ви отговорят. Дали имам право или нямам право. Така. Плажа, казва си, има разрешение. Има си, той е негов плажа. Има си негов е плажа си има разрешение. Така нагло отдавна не бях гледал. Той просто е комично, ако не е тъжно. Той просто е наглец, той.
Той си има разрешение човек. Той може и за морето да има разрешение. Значи ние тук от една седмица бучим. В смисъл, пущаме материали за този плаж. Никой, абсолютно никой не се заинтересува какво се случва. Аз говоря от тъй наречените компетентни органи. Всъщност те са компетентни тогава, когато трябва да притиснат някой обикновен малък човек. Защото, примерно, е стъпил някъде леко накриво. Когато обаче става за огромни нарушения, никой не се намесва. Къде е Рилакос? Това ли е всъщност сбърканата представа за справедливост и законност? И защо? Докъде стигнахме? Защо до тук стигнахме? Тая самонадеяност, той просто е страшно самонадеян и не покизва. Въобще не му пука. Явно той има здрав гръб. Така. И понеже говорим за непокизъм, да се върнем към една друга концесия. Колеги, дайте другата ужасия. Другия гроб. Това е площада Свети Кирил и Методий и почти съборената църква. И филхармония. Да. Така. Ето. Четвъртия по големина храм, само ви припомням, който се сцепи. Той не е пукнат, той се сцепи. Има невъзвратими конструктивни изменения. Така че благодарение на също една концесия безумна, която ние се опитваме да спрем, да развалим, само че те вървят с твърда сила. Тук е фирмата Global Technology. Разбира се, както навсякъде, за всеки един концесионер стоят истинските собственици. Ето. Това е резултата. Храма не действа, а в момента една кръчма е превърната в храм. Ужасна подигравка и пародия. А продължава да се цепи. Аз не знам от кога са тези снимки, но аз почти всеки ден минавам там, имам чувство, че повече. Вече горе е станало към 20. Това ги правихме преди месец. Сега е повече. Това е преди месец. Така. Четвърти по храм. Да не говорим, че не са почнали дъждовете още пролетните и там, като всички бургази знаят, че има подземна река, тя е една от трите и минава точно под фурната на Бай Мухарем зад църквата или Марийка. Ние имахме кладенец в нашата къща, в двора на 4 метра имаше вода. Баща ми го съседа да не падне ветра, като играехме на билички. Значи при тези, плюс това с тези плитки основи тая църква. И той е пясъчник отдолу, той просто храма е обречен. Аз не виждам как ще го спасят. Така. Тук няколко пъти, уважаеми зрители, вкарвахме, тъй като тази концесия е общинска, вкарвахме докладна за разваляне на концесия. Концесионният договор е тотално нарушен и се оказа, че всъщност вместо подземен паркинг, такъв е предмета на договора, тук ще строят мол. Поради което причина са изкопали още един етаж надолу. Което означава, че те се чувстват отново силни и безнаказани. Ако и са те, нека да ги покажем. Дайте снимката на двамата хубавци. Ето го. Този от дясната страна е заместник кмета с там няколко лични фирми и фирмички, които миналия мандат изведнъж започнаха да печелят много интересни обществени поръчки. А до него е любимеца на Бойко Борисов Димитър Николов. Те и двамата в момента, в който чуят за разваляне на концесията, или млъкват, или започват да я пранят до последно. До момента, в който ще се срути църквата. Добре, това скелет защо го сложиха? То стои близо година вече. То е декоративно, сам да не се вижда по континента. Там няма дъски по него, никой не работи. Просто наредиха едно скели, за да не се вижда, че е покънта. Създава илюзията. Да, че нещо се прави. Не, създава илюзията, че уж е подпряна църквата, а всъщност скелето се подпира на църквата. То е само имитация. Имитация, бутафорна. Така. Добре, какво в крайна сметка ти мислиш по този въпрос? Ти си стар бургазия. Махлата ми е. Мисля, че следващото, което ще почне да се пука и да пада, ще е училището. Защото то е на същото отстояние от тая дупка глупава.
Защото сега не съм икономист, но мен никой не може да ме убеди, че една така скъпа инвестиция да се направи този подземен гараж, ще се изкара парите някой ден. Ако ще струва по 5 лева престоя на частна кола, познай някой дали ще влезе долу. Те сега не спират на синята зона, търсят някъде място. Ние вече го извадихме. Те ще правят мол там. Те ще правят поредния мол и явно ще има някакво препиране на пари. За тези молове имам друга теория, защото те пък съсипаха бизнеса. Нали? Това са еврейските фирми. Това е друга тема. Да. Това е друга тема. Така. Това е друга тема. Да. Правим само малък, кратък паралел. Да не ви говорим за презастрояването по плажовете. Колеги, имаме ли го това презастрояване от стари материали, които сме показвали? Българското Черноморие всъщност се превърна в място, където има достъп единствено и само избраните. Ако не се унищожи даден плаж, то достъп до Българското Черноморие имат само избраните. Тези, които имаха пари и са си купили места по Българското Черноморие. Показвали сме ги не един път, не два пъти. Като Германката, Райския залив. Минали деца ходихме там, сега там не можеш да стигнеш до морето. Така. И нека да чуем последната част от интервюто с Атанас Атанасов, концесионера. Давайте, колеги. Добре, къде отиват всичките тия фекали? Значи фекалите си имат контейнери, които са отдолу, които са сертифицирани. Къде отдолу? До заведението. Ето виж, там има тръба. Кажете ми къде е на вашето заведение този контейнер. Може ли да ми го покажете? Казвате, че има контейнер. Може ли да го видя? Има си проект. Не съм дължен да го покажам, но има. Значи, да ми покажете този контейнер, за да се убедя наистина, че е така. Има контейнер. Ма къде? Покажете ми. Няма да ви го покажа. Там. Там е контейнер. Тук отстрани е контейнера, точно тук е. Отстрани контейнер. Димче, да го снимаме. Нали може да го снимаме този контейнер? Не е нещо забранено. Защо? Бомби ли има там? Нещо, оръжие ли, че не може да се снима? Военна зона ли? Не е военна зона. Вие сама казахте, че е съвсем нормално заведение. Нали, всеки има достъп до заведението. Не така? Точно така, да. Така че вие имате достъп до заведението. Нямате до кухнята достъп и нямате право да влизате в контейнера за фекали. Глупости. Глупости, вие го казахте преди малко това нещо. Ако толкова държите да видите схемата на плажа, кажете един час, една дата, отивам, взимам. Схемата на плажа ще ви покажа. Един път за винаги вие да я снимате, да се надявам, че излъчите. Всички заведения са в абсолютна форми с А16. Кажете кога искате. Аз съм... Утре става ли? Кога утре искате? Утре в 12. 12 часа? Да. Не знам да ще му организираме други медии. Така. Всъщност... Потресен съм. От какво си потресен? Така наглост просто отдавна не бях виждал. То е комично, просто ако не е толкова тъжно. Къде бъде коридан? Какви глупости говори? Фекални шахти имаше на времето. Аз го казах. Изидени с бетон, с един отвор отгоре и всяка сутрин фекалката минаваше и смукваше всичко. Нищо не влизаше в морето. Сега съм на 1000% сигурен, че всичко е заушено в морето. И този лаготи като стар циганин, защото къде ще покаже този контейнер? А тогава нямаше и толкова заведение. Имаше по плажа, помниш ти, душови, тоалетни имаше, но всичко беше с фекални ями. Сега няма фекални ями. Няма, всичко влиза в морето. Българската природа. Да. Така, той също спомена, че всички тези заведения, които са по плажа, включително и неговото, имат АК-16. Нека да уточним, че това е всъщност една голяма лъжа, защото с АК-16 имат сгради, сгради, които са постоянни. Тук става въпрос за преместваеми съоръжения, преместваеми бараки, временни обекти. Ето това са. И затова ние пуснахме тук молби до това е искане, питане до МРВБ и до всички институции, за да разберем и да ни се дадат тези схеми. Защото през лятото към морето, и това е навсякъде по Българското Черноморие, няма видимост от заведение, няма видимост да се вижда морето от заведение, а сега няма видимост от тези пясъци, които са натрупани. Това не
на трове. Това са просто безумни. Това никой нормален човешки здрав разум не може да си го обясни това нещо. Какво правят? Как ще мах 16? Какви глупости говорите? Утре, ако му кажа, трябва да го махне обектите си оттам. Да не говорим, че те всички са разпростреляни на по 300-400 квадратни метра. По колкото си искат. Или товарят повече маси по пясъка и насякъде. Така. Сега, нека накрая на финала, преди да пуснем телефоните, да обобщим за какво иде реч. Става въпрос за унищожаването на една уникална природна забележителност от един концесионер. Това е Бургаския плаж. Защо е уникална? Защото в света има 10 на такива плажове с черен пясък. Един от тях е Бургаския плаж. Черен пясък, защото обикновено тези плажове и този черен пясък се намира там, където някога е имало вулкан. Или където има действащ вулкан. Такива са в няколко плажа, 10 плажа в света. Бургас е един от тези плажове. И така, намери се един концесионер, който явно не е виждал море, не е виждал бряг, който реши, че е собственик на първо тази уникална природна забележителност. Второ, реши, че не само е собственик, но може да прави каквото си иска и унищожи черния пясък, т.е. черния плаж. Защото черният пясък не е нищо друго, освен железен оксид, уважаеми зрители. И този железен оксид се натрупва благодарение на морето от тези вулканични скали в продължение на стотици години. И така намери се един, на който ГЕРБ му дадаха концесията и той смля всичко. Такова е положението и с дюните в Несебър. Въобще там, докъдето са се докоснали сегашните управляващи, всичко е мъртво, унищожено или ще бъде унищожено. Природата в България остана единствената скъпоценност. Единственото нещо, което все още ти дава някаква надежда, все още те радва окото. Само, че за съжаление всичко това започва просто да бъде отстрелвано. И унищожението идва от огромната лакомия на сегашните управляващи. И това са смъртните присъди на България. И тя си отива. Опитахме се да сигнализирахме институциите, но резултата го видяхте. Така и нека да покажем пак черните плажове по света, за да видим за какво иде реч. Защото те са изцяло под защита на държавата. И там закона пипа здраво. Хавай. Мауи. Така. Това са все черни. Тая е Калифорния. Това е Хавай. Някъде да виждате булдозер, някъде да виждате, тук върнете така. Някъде да виждате застрояване, някъде да виждате заведение или нещо такова, да виждате булдозер. Включително в Хавай има специален закон за тези черни плажове. И аз го казах в началото. Където е изключително забранено каквото и да е дейност върху тях. А не дай си Боже, някой да реши просто да така да умеси пясъка, за да го направи по-пухкав, както се изрази въпросният Атанасов. Безумието няма граници. И обикновено това е в Аляска. Там, не можеш да се къпиш. Искам да уточня, че на немалка част от тези плажове, в Исландия, примерно, не можеш да се къпиш. В някой в Калифорния, мисля, че беше, някой от тези плажа съществува. Да, има го като страхотна природна забележителност, но също не можеш да влезеш да се къпиш не поради друго, а поради факта, че или има много тежки подводни течения, водата е много студена, докато тук при нас всичко е едно прекрасно съчетаване. Прекрасно съчетана природа
и се намери един, зад който стои ГЕРБ и унищожи абсолютно всичко. Така както унищожиха и църквата Свети Кирил и Методий. Обявена за паметник на културата в Бургас и площад Свети Кирил и Методий. Филхармонията, дюните в Несебър и какво ли още не. Всъщност, не знам. Ако тия спечелят изборите, изпишете телефоните, ако тия спечелят изборите следващите 4 години, България ще се превърне в Сахара, в лунна долина. Защото тя ги интересува единствено пълненето на банковите им сметки. Те мислят и действат като своя лидер Бойко Борисов, а той действа като обикновена мутра. Буда. Така. Това е тъжната и страшна картина в момента в България. Показваме само една много малка част. Добре, да чуем първия наш зрител. Ало. Ало, чуваме ли? Здравейте, господин Касабов. Здравейте. Георги Иванов от Казанлък се обажда. Поздравяваме вашия чудесен гост. Живи и здрави. Сега, господин Касабов, само да допълня, като показахте най-вече плажовете на Хавай, да не забравяме, че там е роден Барак Обама. Значи той е роден в Хавай. Сега, припомня пък аз на зрителите, не знам вие дали знаете, скоро излезе в печата една статия, която ми направи силно впечатление, че румънският върховен съд е издал постановление заповед за събаряне на 19-етажна сграда, защото била прекалено близо до една църква, много важна. Католическа, да, католически храм. Да, точно да. Така. Един небостъргач, сега ще го събарят. Да, господин, радвам се, че знаете за този въпрос. Значи, друг е въпрос, а сега ще видим дали ще бъде изпълнена заповедта на съда, но самия факт, че Върховният съд на Румъния постановява такова решение, вече ние да си вадим така факти и да си правим изводи, какво означава все пак правосъдието в Румъния в сравнение с българското правосъдие. А иначе конституционерите на ГЕРБ, това са едни, как да кажа, както всички други концесионери предишни, те правителства, всъщност те са едни и същи, една и съща банда, която ги обединява само голямата пачка и към нея, нали, правят така решителната крачка. Но да, бих искал да попитам господин Манукян сега. Нали, много се говори за Буда. Абе, аз искам така, се задавам следния въпрос. Добре, ние българите пък до кога ще бъдем будали 6 или 7 милиона, не знам колко сме точно, да го търпим този кръг Буда. Няма ли да се събудим и да ги, нали, знаете какво трябва да ги направим. Живи и здрави, поздрави от Казанлък. Благодаря ви и аз, да се събудим, да се възбудим и така нататък. Не само Буда, ми Мохамед има сигурно и така нататък. Колко кръга са вече не знам. Така, я да чуем следващия незрец. Ало. Добър вечер, господин Касабов. Добър вечер. Господин Манукян. Това, което чухме до сега от вас, просто ни показва какво ще загубим от това черногледо деяние на тези концесионери. Но аз се моля да не се случва най-жестокото през това лято, защото от плажуващите абсолютно съм сигурна, че 50% ще се счупят крайниците. Сега се изгребва от първото стъпало в морето. Сидеш, влизаш, не знаеш какво има надолу, изгребен пясък, хлътваш. Не мога да се представя това момче Атанасов, дето мисли, че каквото хвърчи сега и се яде. Какво ще стане, не дай си Боже, някой мастит от някъде от запад загуби нещо от детето си или от своя крак и тогава ще го питам дали ще ни роби това красиво наше Черноморие. Спокойно да влизаме и спокойно да се радваме. Аз не мога да разбера това момче дали не е някаква въдичка на някого. Просто да го използвам, защото като го гледам, той не знае какво говори. Защото, вярвайте ми, аз чувствам, че стане някакъв жесток съкътлък. И после какво? Грозно наше море. Навън така ще му казват. Аз не искам това. От 3 годишна съм на този бряг
и не искам така да се говори с злост за нашето море. Пазете го, нека да го опазим. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Ами, това, което можем да направим е да показваме безобразията и газенето на закона. Там нататък вече имат думата останалите институции. Ало. Добър вечер. Добър вечер, откъде се обаждате? За предаването в Кратка Савов. Слушаме ви. Много ми е интересно, той човек, който е консумционер, какъв беше там на плажа. Така. Слушате ли ма? Да, слушаме ви. Задайте ми въпроса, колко тежи мокрия пясък и сухия? Ако този изгори сухия или по-тежък или мокрия, аз се отрежа главата. Ами, прав сте, да, сигурно не знае. Сигурен съм, че не знае. Точно това, той прави това, което той не знае. Мокрия или тежък, или сухия пясък по-тежък. Сухия е по-тежък от мокрия. Ако не го знаете. Откъде се обаждате вие? От Измир и гледам и аз съм привържек на скат. От Измир? Да. Много приятно. Да, чудесно. Чудесно от Измир. За да го задейше, те не знае. Мокрия пясък и по-тежък или сухия. Той ще каже мокрия, обаче сухия е по-тежък. Ами сигурно е така. Аз самия не знам. А в Измир, ако подобно нещо се случи, каква ще бъде съдбата на такъв концесионер? Каква ще бъде съдбата на кой? Ако в Измир подобно нещо се случи, някой концесионер си позволи такова нещо, каква ще бъде неговата съдба? Ама той ден, аз едно да пусна в моя двор, или това е държавна собственост, или национално богатство, и той да ридне и да прави това, това. Ма това природата го взима и го дава. Значи той пясък го трупа и кой ще го върне пак ли, да не го вземе вълната ли, дето тя дава и взима пясъка. Така е, много ми е интересно. Той кой се щити? И викате ли плажа и да отидеш там и не можеш да отидеш, защото той е него собствена, той ще бие. Натурален акт сигурно има, не знам. И няма натурален акт, но се държи така сякаш дори държи се като враг в чужда територия. Това не знам, аз просто да отидеш там на плажа, той като се ночи от баща му, от майка му, пра. И собственост. Чакай, ти. Това... Не знам. Това друга държава го няма, нали? Дадаха. Нали? Защо ще строи там? На акт 16. Къде акт 16 имаше? Някой ти го си дава твърдал пари зад гърба му да тук имаш гръб. Няма как да има акт 16 поради факта, че там става въпрос за преместваеми постройки, това е така изключително държавна собственост. Добре, благодаря ви за това обаждане, чак от Измир, благодаря ви. Да чуем следващия наш зрител. Ало. Ало, чуваме ли се? Ало. Ало. Нещо... Ало. Добър вечер. Добър вечер, откъде се обаждате? От Несебър се обаждам. Слушаме ви. Там в Несебър сега един друг ще прави пристанище. Цветан Василев. Това се обаждам. Интересуваме за колко години е отдаден плажа на този човек? Ами не знаем. Не знаем, защото нямаме достъп до концесионния договор. Това е строго пазена тайна. Така. За това се обаждам да чуя за колко години. Нашето пристанище се удари за 35 години. Смешни пари на годината. 35 години, да. Парите са смешно малки. Един магазин под наем. Знаете ли, че Океански риболов отдаде другото място до пристанището и в момента се строят VIP къщички за VIP персони? На Домощиев, мисля, че го купи. Братя Домощиеви, един от Домощиевите, нали така? Да. Както си му е реда. Вашето пристанище също ще бъде, но нека кажем, колеги, ако можем да извадим някакви кадри от Несебър,
протеста и така нататък, или поне Несебър пристанището. Защото почти не се отрази никъде. Тези хора страдат. А ние го отразихме. Може би не съм видяла. И този човек с 29 декара в Несебър, който почна да строи, той е собственик и на мелницата, където ЮНЕСКО... Тодор Бояджиев. Кума на Цветан Цветанов. Тодор Бояджиев. Така. Този хотел остана, мелницата е вградена в хотела и ЮНЕСКО щеше да ме отхвърли заради този случай. Нищо не стана. Всичко се покри, а сега почва да строи 29 декара, които, дай Боже, да остане сила да не се строи. Ами, докато тези са на власт, най-вероятно ще бърза да си го построят. А сега за вашето пристанище, там ще го вземе Цветан Василев. Другия любим приятел на ГЕРБ, нали така? На Бойко Борисов, по-точно. Да, добре. Когато всичко се знае и се вижда много явно, не може ли да стане промяната? Ами промяната зависи вече от нас на изборите. В крайна сметка тези ги избраха българският народ. Да, имаше и голяма измама, имаше много измами, но в крайна сметка суверена е българският народ, този, който... Добре, ние очакваме и проблеми по време на изборите да станат и ако пак са те на власт. Ще стане страшно. Просто ще загробят България тези. И в момента виждам кадрите и да знаете, че наистина този град се продава. Ами те продадаха всичко. Малкото, което остана, започнаха да разпродават. Благодаря ви за това обаждане. Само да уточня, уважаеми зрители, този протест е срещу концесията на пристанището в Несебър. Концесията е подготвена за Цветан Василев, собственик на Корпоративна търговска банка. Кой е Цветан Василев? Близък приятел на Бойко Борисов. Всъщност от банката на Цветан Василев се купуват и се финансират всички от тези вестници, медии, сайтове, телевизии, които са около ГЕРБ, които всъщност са на Делян Пеевски уж. Но не е така, защото от банката на Цветан Василев. Друг е въпросът, че през банката всички държавни пари преминават и са насочени, т.е. държавни предприятия, общини, всички държавни пари се пренасочват в банката на Цветан Василев. И сега ще му подарят пристанището в Несебър да го доунищожи. Нали, това е един от градовете, уникални градове в света, обявен от ЮНЕСКО. Аз просто нямам думи. Не знам, Манчо, какво мислиш, но действителността е поразяваща със своята истинност. Страшно е, Валя. Просто е страшно. Не съм допускал, че до това положение може да стигне. Въобще не съм си мислил. Да чуем следващия на зрител. Ало! Ало, добър вечер, господин Касабов. Добър вечер, откъде се обаждате? От София се обаждам, гледам с интерес вашето предаване. Благодаря ви. Той е очевидно, той не е наглед, той просто е психопат. Той е очевидно, че е прав другар на нашия виден командир и вожд Бойко Борисов. Вероятно му е свършил някоя друга услуга. Сигурно не знам. Да, така мисля. Аз така мислят и всички нормални хора, които гледат тази трагедико-комедия. Тя по-скоро трагедия, не е комедия, защото истината е, че наистина унищожиха уникален природен обект, е Черния бургаски плаж. Да, то е точно така, но какво от това? Да, какво от това казват тези управляващи от ГЕРБ, защото Именно, ние нищо не можем да направим, ние просто им гледаме безумията и ги констатираме. Можем да направим. На изборите ще го направим. И да ги издухаме тези, да се махнат, да отидат в небитието. Да, ние купнеем това целият народ вече. Благодаря ви. Благодаря ви аз, благодаря ви. Ало, чуваме ли се? Здравейте, господин Касабов. Здравейте, откъде се обаждате? От Франция. Слушаме ви. Добър вечер на вашия гост. Добър вечер. Проблемите с нашите управляващи, както на ниско, така и на високо ниво, са много големи и вярно е, че какво ще покажем на изборите е много важно. Но едно нещо показва, че нашите
процента от държавните служители и тези контролни органи, които се смятат за контролни органи, само пари получават за тях, въобще имат ли желание да се промени нещо в тази държава? И те бягат постоянно от вашия микрофон и не само от вашия, и на всички журналисти. И аз предупреждавам българския народ, че повече такива спортисти не бива да се допускат в изборните листи, които бягат от микрофона, като че ли пистолет му показваш като на Доган. Той Доган по-добре приема пистолета отколкото микрофона. Мисли, много е важно това нещо. Защото ако ние така само ще да говорим и искаме да се промени нещо, те излиза, не искат, не знам вие на какво мнение сте, чакам коментара ви с вашия гост. Сега ще ви отговоря. Така, говорите за представителите, т.е. държавните чиновници на отделните институции. В случая става въпрос за РДНСК, регионалната инспекция за околната среда, говорите за прокуратура. Нали голяма част от тези чиновници са назначени или всъщност си пазят място, защото в момента тези управляващи, част от тях са ги назначили на тези работни места, а останалата част са страшно наплашени. Така че никой в момента в държавата не смее гък да каже. Да сте чули да се изнесе подобен проблем от останалите медии? Нещо да сте чули? Няма такова нещо. Единствената голяма медия, това е телевизия СКАТ, която изнася всички тези данни и казва истината в очите. Пуснете останалите телевизии, пуснете останалите радиа. Има в България един-два сайта, които са... Има в България един-два вестника и това е. Това се приключва, които са опозиция. Това са чиновниците. А защо, как се промени статуквото? Просто трябва да дойдат нови хора. Нови хора в управлението, неотцапани и хора, които са доказали, че могат да се справят. Това е. Да чуем следващия зрител. Ало. Ало. Слушаме ви, откъде се обаждате? Обаждаме се от Елин Пелин. Елин Пелин, слушаме ви. Изключете звука... Как ли е това или кой? Скате, изключете звука на телевизора си. Ето го, изключи го. Така, слушай. Искам да собера на господин Касабов. С мене говорите в момента. С мене говорите. Обаждаме се. Така. Искам да собера на господин Касабов. След тази партия Национален фронт спасение на България. С мене говорите. Не много харесва. И харесва ми самото ръководството ми. Всички други. Защото къде се забива там с год, къде искат партия правят, просто ще пропадат, знаеш. Жал ми е много, защото държа много на телевизията, на това предаване, просто държа много, изключително много държа. Но ще пропадне с горд, ще пропадне. Чакайте малко, ние не сме казали, че ние ще вървим с горд, нито с която и да е друга партия. Бъркате. Бъркате. Не си правете изводи от това, че по някакъв начин държим някакви контакти с горд. Ние държим контакти и с много други партии, които са в опозиция. Но не ни слагайте на едно и също място. В тази околия тук, главомагиската, така хората ме, така добри приятели, много приятели, и ги агитирам всичко да бъде как трябва да бъде. Но викаме с това, Милев, как вика моя там да отиде. Просто е това бита карта. Това ще ми вика. Иначе като партия няма грешка, всичко е така. Какво трябваше да вземе. Но за това горд, където бие, това просто си вкарва там това.
Тук специално тук в Шопока, това е приказката. Вижте, бе, как се заби там, бе? Как се забият тия вика там, бе? Така е. Разбрах, бе. Разбрах. Малко да си им падне 7-8% на боя и повече. Няма да падне, успокойте се. В момента, само да ви кажа, макар че не е по темата, в момента ние поддържаме контакт, разговори с много от най-различни партии. И както се казва, в момента трябва просто всички тези по-големи, по-малки партии да си подадем ръка, да направим в този смисъл да можем да се предпазим и да предпазим и вас от поредните измами на изборите, с които се готвят да направят сегашните управляващи. Но ние нямаме никакви изключени договорености или споразумения. Така че погрешни сигнали сте получили. Чуем следващия наш зрител. Ало. Ало, чуваме ли се? Да, чуваме се. Добър вечер, господин Касов. Добър вечер. Откъде се обаждате? От Бургас се обаждам. Вълчев се казвам. Слушаме. След тия скандални работи, които ги разкрихте отново по вашата телевизия, би трябвало целият град да излезе и да протестира. Да не седят заспали пак, защото кога ще седят, не ми ясно. Вие сте прав. В 11 часа да излезе целият град да протестира пред енергото срещу гарата. Сега, значи човека говори за плажа. Да, ясно. Значи, ще ги видим утре колко ще дадат. Но... Да, слушаме ви, кажете. И за плажа, и за енергото, и за топлофикациите, и за вода и канали, и за всичко трябва да се протестира, защото тия вече много и стана. Прекалено много стана и за електроенергията, особено пък там с тия зелени електроенергии, глупости, безподобни мошенничества. Това е срамота да си за цялата държава. Абсолютно сте прав и въпросът е, че държавата всъщност толерира монополистите. Толерира разграбването на... Още от Румен Овчаров, ето оттам са тръгнали целите бъркоти. Така е. Добре, благодаря ви. Ало. Нещо изключи. Така. Защо според те българина не излиза да протестира? Независимо, че безобразият са пред очите му. В случая бургаския плаж. Въпрос на менталитет. Не, според мен не е въпрос на менталитет. На него му е по-удобно да се седи вкъщи, да си пие ракията и да гледа сири по телевизия. И това е най-лесен вариант. Добре, бе, ма това... Колко пъти сме го казвали? Това ето излязахме пушачите против тая глупава. Колко човека бяхме? 100 човека. Аз отидах там, макар че нямам заведение, но подкрепа на те, които имат заведение, които освобождават хора от работа. Обаче другите гледат отстрани. Ало. Ало. Слушаме ви, откъде се обаждате? Господин Касабов. Да, слушам. От Варна се обаждам. Слушаме ви. Много ми хареса вашата мисъл, че за да падне тая сган жестока, мръсна, трябва всички опозиционни сили да се обединят, както прави, нали, свободен народ. И иначе може да има грешки БСП, може да има ТОС, може да има ОНЕ. Това са друг въпрос. Тук всичко трябва да се обедини и тези мръсни хора, жестоки разбойници, трябва да се махнат. И зато и аз исках да се обадя и на господин Симеонов, защото аз съм един от учредителите на Националния фронт във Варна. Много малко тогава можах да говоря с него, нали, само се поздравихме. Исках просто да му напиша едно писмо и да му кажа: господин Симеонов, дайте да оставим другите настрани малко. Дайте към общия враг да се обединим, защото ако тези хора вземат втори път властта, свършено е с нашия народ, никой не може да прогледне повече. Това е, господин Касабов, и аз се поздравявам за вашето становище, за това, което казахте, че силите опозиционни, които са, трябва да се обединят. Поздравявам ви, аз винаги гледам вашето предаване, възхитен съм от вас и ви желая успех, здраве и, както казвате, Бог да пази България, нали? Да, така е. Добре, благодаря ви. Под обединение, не сте ме разбрали, под обединение имах преди изборите да дадем отпор на поредните лъжи чрез някакви действия. Но това, разбира се, ще го вземем вече
политическия съвет ще вземе това решение. Аз изказвам само моето мнение, собствено мнение. Ало. Добър вечер. Добър вечер, откъде се обаждате? Обаждам се от Бургас. Слушаме ви. Добър вечер, господин Касабов. Добър вечер и на моя приятел Манукян. Слушаме ви. Не разбрахте ли, че това е като метастаза, ракова метастаза в цяла България? Унищожава се повсеместно не само хората, а се унищожава и самата природа, унищожава се абсолютно всичко, което съществува тук, което е създадено до сега и което трябва да изчезне, за да дойде нещо друго. Например, Дели Роман има ли? Няма. Изсечено всичко. Започнаха да секат вече в градовете на повсеместно. Аз питам, например, има една някаква организация, наречена РИОС, която се отговаря за околната среда, за съществуването на човека като нормален индивид, която изобщо не се чува, не се вижда. И другото, което е, повсеместно се рушат бреговите ивици по цялото Черноморие. Не само тук в Бургас, не само в Несебър, не само в Варна, а е по цялото Черноморие. Тия свлачища, които се получиха до сега, не само на крайбрежието, а и във вътрешността на страната, всичко това е просто е предвидено и аз ще бъда по-кратък, защото много нервите ми са опънати, но ще бъде по-кратък. Ще го свърша лекарството, ще го кажа с една дума. Калашник. И нищо друго. Абе какъв калашник? Той българина не ще да излезе да се защити правата или ако излязат... В такъв случай след, да кажем, 10 години тук ще... няма да се казва България. Ще има само цигани. И на всичкото отгоре този рай, защото в България е в един природен рай, този рай няма да съществува. Така ако продължаваме да бездействаме и да не ни интересува какво се случва около нас, може и това да се случи, макар че аз съм оптимист, защото българина почна да се осъзнава, макар и плахо, почна да излиза и да се организира на протести. Не са много хората, вярно е, но всяко начало започва с малко количество. Въпросът е в крайна сметка да се стигне до там, че да се намери онази могъща критична маса, която ще обърне това статукво или това становище и да тръгне България в правилната посока. Нека чуем следващия наш зрител. Ало. Ало, добър вечер, господин Касабов. Добър вечер, откъде се обаждате? Село Буйново, Златко. Слушаме ви. Вижте, господин Касабов, днеска гледах по едни медии, много защитават този Борисов, бе. Сравняват ги е страх, че ще дойде новата тройна коалиция. Да направим едно сравнение. Какво направи тройната коалиция, какво направиха герберите? По време на тройната коалиция имаше коледни надбавки. Колко пъти се дигнаха заплатите, пенсиите, а по времето на Бойко Борисов нито един път, нито една коледна надбавка. Всички медии, като БНТ, БТВ, TV7 защитават този Борисов. Вижте, как няма да го защитават, когато Борисов налива пари в тези медии? И затова искам да направим едно сравнение. И много ги е страх и днеска слушах, че ще дойде новата тройна коалиция. Нека дойде да видим на какво става въпрос. Да има нещо ново начало, ново бъдеще. Селата се обезлюдиха. Смолянска област затъна до ушията в калта. Още ще се обезлюдят. Подготвят една огромна секира сега на животновъдите. Скоро ще правим предаване по тази тема. Става все по-страшно и по-страшно. Ако в Дантевия ад има 9 кръга, то в българския ад кръговите са 999. Така, току-що пристигна една конкретна информация и поне сме на екологична тема от наш човек в гората, наш агент. Как се казва в гората, разбира се, това го приемете като метафора. Става въпрос кой стои зад този концесионер, тая адвокатска кантора Пенков, Марков
End Partners. Това са собствениците, които използват Атанасов като марионетка, като поставено лице. Пенков, Марков и партньори е едно от водещите юридически дружества, основано през 1990 година, непосредствено след началото на демократичните и икономически промени в България. Пенко Пенков е един от авторите на закон за концесиите и закона за туризма. Като създател се е пооблажил с една концесия, която ще ви я кажа малко по-късно. Като връх в неговото предложение е, че за концесиите не трябва търг, не трябва конкурс, т.е. концесиите трябва да се раздават така свободно на наши хора, на тези, които съответната партокрация, олигархична власт си хареса. Т.е. в случая Борисов, съответно негов министър, харесва един и казва: този трябва да бъде. Тези стоят, повтарям, това е адвокатска кантора Пенков Марков и партньори, които са авторите на закона за концесиите, закона за туризма. Така, дават ми знак, 5 минути ли имаме? Да чуем следващия наш зрител. Ало. Ало, господин Казабов. Слушаме ви. Ви ли сте? Аз съм дал откъде се обаждате, говорете малко по-бързо. Малко по-бързо ще говорим. Гледам телевизия СКАТ, гледам и предаването постоянно. Да, слушаме ви. Само едно нещо искам да кажа. Примерно, как да отидем да стъчкуваме, като нямаме 1 лев? Добър въпрос е това. Добър въпрос. Да, само е той. Той са много българи, които искат да стъчкуват. Как да отидем до София, до Бургас, до където кажете? Как да стъчкуваме, като нямаме 1 лев, нямаме какво да сложим на масата, а трябва да стъчкуваме? Прав сте. Това нещо само кажете. Прав сте. Чуване. Добре. Чуем следващия наш зрител. Ало. Ало? Да, слушаме ви, откъде се обаждате. Добър вечер. Добър вечер. Ти ви издали и ви поздравявам телевизия СКАТ, че сте една честна, доблестна телевизия. Обаждам се от Монтанско. Слушаме ви. Искам да ви попитам. Има ли искам няколко неща да ви кажа, но първо да попитам. Има една поговорка, че какво си надробиш, такова ще сръбаш. Така е. Ние търпиме и мълчиме като племе. Ние сме си робско племе и роби си оставаме. Искам да ви попитам, защо бургазли не скочиха върху това нещо? Защо? Когато купиш ти апартамент, ти купуваш апартамента с търбите, с топлофикацията. Кой е да длъжен сега да плаща на топлофикация? Не е ли, че минава търбите през търбите, топлото минава през търбите, които са изключени? Ама, вижте, не говорим за топлофикация в момента, говорим за концесия. Да кажа, моля ви. Добре, ама какво да ви отговоря, когато ние в момента не говорим за топлофикация? Това е другия проблем. Ужасен проблем на България. Не говорим и за електроенергия. Те, вярно, нещата са свързани. Говорим за концесиите, за това, че унищожават последните райски кътчета. Колеги, колко време имаме? Имаме 3 минути. Така, искам да дам думата сега тук на моя гост, като финал. Големия въпрос е всъщност, зрителите го зададаха. Защо търпим? Защо не излязат бургазли? И да спрат с гърдици този булдозер. И да поискат разваляне на концесията. Това е част от българския начин на мислене, част от българското светоусещане. Разбираме ги, знаем ги нещата, но не реагираме. Говорим само. Защо? Къде са екоорганизации? Къде са? Менталитет това е. Просто сега трябва и тези Пенков и Марков или какви са, адвокатска кантора, трябва да им намерим, ако имат офис в Бургас, просто там трябва да отидем и да ги метнем. Трябва да съберем 1000 човека и да търсим сметка от тях. Те са в София. Но най-вероятно са в София, да. Но в момента не може да го спрем, защото то е направено вече. Просто сега трябва да застанем пред областна управа и да искаме разваляне на концесията, то да се плати гиволъка, да се възстанови всичкото, доколкото може, разбира се, той не може да го възстанови напълно. И да бъде осъден, според мен. Той трябва да лежи малко и в панделата за това, което направи. Мисля, че няма да бъде осъден, защото в България, уважаеми зрители, по-невинни от престъпниците няма.
По-велики от престъпниците няма. И светлият пример е Бойко Борисов. Защото всъщност Бойко Борисов и останалата сган от ГЕРБ, които сега са на власт, беше избрана от голяма част от българите, които са все още в заспало състояние. Тези, които не мислят, тези, които се запленяват от 2-3 благи приказки, така няколко усмивки, залепени на мутренската физиономия на Бойко, и от тук нататък очакват, че ще започнат да вървят по мед и масло и цветя и рози. А истината е още по-тъжна и свирепа. Така че до изборите остават няколко месеца. Мислете. Много мислете, защото съдбата е в нашите ръце. Суверенът е народа, т.е. всички ние. Подобно нещо, което се случи, министър-председател, известен международен престъпник да стане, т.е. международен престъпник да стане министър-председател, аз не познавам в най-новата история. Благодаря ви, уважаеми зрители, че останахте с телевизия СКАТ и предаването Паралакс. Екипът се разделя с вас и ви пожелава спокойна вечер и Бог да пази вас и майка България.